Бог да го прости и да го упокои в вселенията на праведните. Всички се молиме за упокоение душата на блаженно почившия наш първоиерарх. Един, знаем, образцов духовник, един духовник, който милееше и за родната църква, и за светото православие, с едно прекрасно добро отношение и любов към всеки един клирик, към всеки свой събрат, към всеки вярващ християнин. Така че наистина скърбим, всички скърбим в този ден, всички правиме своите молитви към Всеподателя Бога за упокоение на неговата душа. Мислите ли, че ще има големи разногласия в синода, като тръгне процедурата за избор на нов патриарх? Не мисля, че сега е най-удачният момент да говорим за това. Нека първо Светия синод се събере, има други организационни въпроси, които стоят на дневен ред и са неотложни в този момент.